Още от зората на цивилизацията хората живеят заедно. Създават общества и градят семейства. Имат нужда един от друг. Сега знаем кое е истински важно. Доверието, грижата, готовността да помогнеш. Не защото сме професионалисти, а защото на първо място сме хора. Използваме най-новите достижения на стоматологията, в които изкуството среща технологиите. Но знаем, че по-важно е тя да се чувства като у дома си при нас. Непрекъснато инвестираме в най-съвременните технологии за лечение. Но знаем, че по-важно е той отново да може да се наслади на вкуса на живота. Нашите стоматолози поставят превенцията на първо място. Но знаем, че по-важно е тя да научи на време за следващия си преглед. Лекарите ни постоянно преминават нови обучения. Но знаем, че по-важно е пациентите да могат да разчитат на нас по всяко време. Имаме най-новата дигитална лаборатория в България. Но знаем, че по-важно е да обясняваме всяка стъпка от процеса на лечение. Имаме най-високия професионален стандарт и медицинска етика. Но знаем, че по-важно е да го зарадваме с любимия му анимационен герой. Даваме 10 години гаранция на всички стоматологични услуги и можем да и направим коронка само за 2 часа. Но по-важното е, че правим нещата красиви и че ги правим със страст. Medical Dent – това, което е важно за теб.